30. Хайде, днеска започва рождения ден. Юбилей. Да си пожелаем все така добър да е един интересен, слънчев, приятен, ползотворен. Благодаря за подаръка. Наистина ще има голям избор от възможности за преживяване. Да, той от мен е Марина и малкото. Да, благодаря. И не бях учил от този сайт. Той е много популярен в интернет, там в YouTube. Всички инфлуенсъри го рекламират. Така ли? Да, и реално Боби ми подари ваучер, той беше оттам също. И защото знам, че има много неща. Избираш ти. Тук е много близо. Ще ни наблюдават. Искаш? Тук е тази. Номер 47.